партия Има такъв народ бихте защитавали националните интереси на България, при положение, че те не винаги съвпадат с интересите на партньорите ни от НАТО и Европейския съюз? Но ползите, айде да не се изразявам така, позитивите, това не е добра дума. Ефекта от това България да е в НАТО е много по-голям от дефектите, които се получават съвсем нормално в определени моменти. Трябва да имаме приятелска среда, в която да получаваме необходимата подкрепа. Аз друга подходяща приятелска среда, освен НАТО, не виждам. Правилното е да бъде така, според мене. Според мене правилното е да бъдем лоялни членове на НАТО, този пакт. Ако има такава възможност и се случи това по този начин, е възможна коалиция между Има такъв народ, Изправи се, мутри вън и Демократична България.